Здравейте, вие сте с Илко Билко. Да, чакам да сменя градината. Добре, смених си я. Защото днеска се проверяваме пак страшен мит. Да, днеска се правим пак страшен мит. И знаете какъв се е той? Той ще че гномовете, когато ги сложите в полукръг гномовете и започнат и сложиш един по средата и всичките го гледат, той ще започне да се телепортира в градината ви по всяко едно време. Но да видим дали е истина. Значи, тук нямам никакви гномове, имам само такива. Между другото това е Тол Бейкъна, дето сега пише Apple, не знам защо, сигурно защото съм насочил на Apple. Да, имам две градини, вижте колко много бърнинг бъдове, ама не са правилно интересен, но мета по градината. Какво? За фенс скин. За първи път виждам такова. Какво? А, това да не е това? Ето бе, Edit Skins. Добре, научих пак нещо ново. Добре. Сега. Вземам си всичките те гномове са ги взема. Трябва да сложа и тук. Да гледате. Да. Значи, теб. Да вземам теб. Да вземам теб. Да вземам теб. Да вземам. Готово. Да. Готово. Сега трябва само да имам някакви неща, да ги печелих от пака. Сега тези гномове, чакайте само да го сложа хубаво да гледате. Сега изчакайте една минутка. Да. Добре, не виждате достатъчно. Защо? Така. Изсипах всичко едно съм прост. Но добре. Трябва да държа така. Сега гномовете ги слагам всичките. Да бъде и тук, да кажем. Добре, слагам Тол Бейкъна. Слагам го е тук единия. Другия го слагам. Чакай, трябва сега да ги разбести. Да. Добре. Това трябва да го обърна някакси. Чакайте, че тук нещо става. Добре, гнома. Това трябва да го обърна. Към него да го гледа. Не мога да направя полукръг, нали? Защото нямам достатъчно гномове. Трябва да отида да проверя в козметиката дали има гномчета. И добре, запомнете, Тол Бейкъна е тука. Те го гледат. Запомнете, Тол Бейкъна е вътре. Ще отида в козметиката да видя дали нещо има ново. Да си взема гайчните ключове, ги намерих. Я да видя кой има в Gear Shop-а. Да, махнали са тея. Basic Splinker. Gogli Splinker. Окей, как съм хотял да го пропусна. И тея ги купувам, защото се правят на други. Добре, сега съм говорил. Да видим, има ли нови... Има ли нови гномчета или някакви гномчета? Beach Steamcraft. Какво чудо, няма нищо за гномовете! Добре, отивам. Сега да видим. Нещо станало ли е? Аре де.
Сега нищо, се почакам още мъничко. Чакам. Добре, ще почакам докато нещо стане, за вас са мине една секунда. Шегувам се, няма изрязвам нищо, да видите, че не е фейк. Се изчакаме една минута, да спусна една минута. Не, просто изляза. Да спусна таймера. Айде бе. Спусна таймер просто. Таймер. Чакай. Една минута. Добре, аре 6 минути. Не става, воле. Една минута, що мине, що остане на 5. Що остане на 5 минути, се видя дали нещо е станало. Ако нищо не е станало, не работи както вчера с този бейкъна. 4, 3, 2, 1. Спирам го. Да сварям си го. Този бейкън, давай, бягай. Що не бягаш? Има ли някакви други ново пак да видя? Не, нямам нищо. Добре, значи не работи. Когато ми се появят пак гномчета, ще го пробваме пак, но сега нямам. Ще да се събира пеперите. И вижте какво се направя. Сега 100% той нещо ще направи. И вижте какво. Чакайте. Ето е така се направи. Той се телепортира и на Burning Butt ми. Хора, да знаете, Това беше от се мен. появи Чао. картинка. Да, се има накрая на видеото така. Чао.